Огън с вода се смеси и от земята дърво поникна. А сетне звън на меч отекна от небитието на змеюва мъдрост. И звездният еднорог дари кръстният знак на българите. И роди се в лето 1848 от Авитохола праотецът, младежкото воинство на Багатура за спасение на духа народен и облика български. Годината бе Дилом, а месецът Сетем, 2001 по леточислението, а мястото до планината на Сарната, Боруй, назовано от небесните жреци на Ракхива. И мъжете, що се туриха в полза на тази бран, бяха от рода Гун и носеха те в името си силата на сътворението и волята за преклонение към света на сенките. И родът им идеше от твърдината Митирис, що е на запад от Звъниград в полите на Балкана. И знакът им бе знака на Тангра.